Време е за интервюто преди близо 3 часа. Изтече крайния срок, в който партиите, коалициите и инициативните комитети можеха да регистрират листите си за европейските избори, тези за 50-тото народно събрание на 9 юни. Да припомним, 20 партии и 11 коалиции са се регистрирали за предстоящия вот 2 в 1. На 10 май започва предизборната кампания. Именно за нея ще поговорим тази вечер с професор Росен Стоянов, доктор по политология и преподавател по политически комуникации в Нов български университет. Здравейте! Добре дошли! Добре вечер и Христос Воскресе! Христос Воскресе, воистина Воскресе, живи и здрави! Първо за листите с кандидати, за които говорим и в централните новини. Според вас има ли нови звезди? Има ли някакъв възможен пробив на хора, които досега не са били парламентарно представени? Отново се залага на ракети носител, на водачи, които включват в себе си едва ли не цялата мощ на този особено субективен и странно мажоритарен вот на българина. Българите не гласуват, за съжаление, за идеологии, дори не за партия, за лидери. Впоследствие, разбира се, повечето от тях, така сме наблюдавали в много избори, се отказват и издърпват като ракета носител следващите в листата. На последното възможно място пък влиза някой, когото преди това не се избирали. Да. Другото интересно е смяната на отборите. Емблематични фигури от една партия, говоря за БСП, се прехвърлиха, така да го кажа, нека да използвам, позволете този глагол, в ДПС лист. А в листа на ДПС има още една фигура, която беше в екипа на биш председател на ДПС, който изпадна в немилост, направи партия. Иначе, по отношение на Продължаваме промяната, фигурите, които са в листата, са добре познати. Малкият, съкратен бих казал, шорт листа, както му казват брокерите, екип на елита в тази политическа структура. При ГЕРБ няма някакви големи изненади, залага се на сигурното и може би компенсаторно. Моя адаш и бивш председател на Народното събрание, поради случая с последните дни, е вложен там. Не виждам да има нещо драматично, революционно, като коренна промяна в лицата, представляващи. Или партията. С други думи, казвате ни, не очаквайте кой знае какви промени, някакъв пробив на нови хора е трудно постижим. Правилно ли ви разбирам? Изключително трудно, защото, знаете ли, Европейския парламент, ако не го визираме, защото имаме 2 в 1 избори, е едно добро място за курорт или заточение тип 5 звезди, ако искаш или да компенсираш някого за огромните усилия последните години, и да го отстраниш от реалната политика тук на място, защото в Европарламент нещата са доста по-сложни, доста по-далечни от нас. Нещо от рода на, ако си като Гай Юли Цезар, да те пратят в Галия да воюваш с варварите. Добре, за предизборната кампания, която започва уж на 10-ти, но всъщност трябва да признаем, че тя започна, ако трябва да я датираме някъде около края на последното редовно правителство. По време на тази кампания има ли възможност да чуем и да видим кой какви компромиси би направил за участие в едно бъдещо управление, но и къде минават червените линии, зад които никога не би преминал, за да бъдем наясно какво да очакваме след това. За да не става така, както беше досега. Трябваше да е едно, пък в последствие се получи друго. Такива обещания, дори тип заклинания, чувахме и последните няколко години, и преди последните редовни избори. Големият проблем е, че тези обещания след това падат жертва на онова витиевато оправдание, че видите ли, народът е отредил така и ние нямаме друга възможност, освен с омерзение да се, щях да използвам друга дума, съединим с някого. Защото сме принудени в ползу родо. Защото такъв е обществен интерес. Трябва да се включи един договор с гражданите. И когато обещаеш нещо, ни на йота, ни на сантиметър, милиметър, да не отстъпваш от това си обещание. За разлика от някои други, и разбира се, европейски държави, в България все по-малко се говори за идеологии, политически такива, които в крайна сметка се основават на ценност на система и на ценности. А те са и житейски, не само политически. И така се създава един особен вакуум на идеи, а също така и особен хаос, в който ние трудно можем да разграничим вече кой от кои беше. Точно. Аз за кого гласувах преди 5 години? И сме
отново падаме лесна жертва в конюнктурното и ирационално като избор, а не осмислено и прагматично, когато даваме своя вот. След краха на последния редовен кабинет, всъщност възможно ли е ново сглобяване след тези избори, ако социологическите прогнози за резултатите от тях, разбира се, се сбъднат? Напълно възможно е. И тук вече разговорът трябва да започне, ако не от първа страница, то от нова страница. И то по възможност да не е написана. Нов разговор от същите хора до сега? Дори и така, защото ако някой е искал да очерни други, ако някой е искал да вкара някого в затвор, ако е искал да създаде образа на архивраг, то мина това време, послужи му за знаме и влезе в политиката. Сега е време да се приеме реалията, суровия вот на избирателите. И тогава коалирането с доскоро очернените, отхвърлени, дамгосвани не би бил невъзможно. Ще видим. Всичко предстои. Професор Стоянов, благодаря ви. Ще има възможност.